Какво е най-важното, което трябва да знаем за трудовите договори? За 76 секунди. Трудовите правоотношения започват с подписването на трудов договор. Работодателя предоставя комплект с документи на служителя за подпис, като всички документи трябва да са в два екземпляра. Един за работодателя, един за служителя. Във всеки трудов договор трябва да има следните елементи. Кога е подписан? Кога започва работата? Каква ще е работата? Къде ще се извършва? За колко време ще се извършва? Колко ще бъде заплатата? Кога ще се изплаща? Какво ще е работното време? Колко платен отпуск има? И какъв е срокът за предизвестие? Видовете трудов договор се различават по тяхното основание и време траене. Най-често срещаните от тях са безсрочен трудов договор, договор за срок под 3 години, до завършване на определена работа, по заместване на служител и за стажуване. В договорът също така може да има изпитателен срок. По време на този срок, страната, в чиято полза е уговорен, може да прекрати договора без предизвестие. Той може да е в полза на работодателя, на служителя или едновременно в полза и на двете страни. Ако не е уточнено, е в полза на двете страни. Докато служителят е в отпуск или болничен, изпитателният срок не тече. Може да се сключва само веднъж за една длъжност при един работодател. Но все пак, както казахме, трудовия договор е самото начало. За повече информация по подобни теми, като какво пише във фиша ми или защо стана член на синдикат, или при каквито и да е въпроси относно трудовите ви права, можете да посетите страницата ни или да се свържете с нас и да получите нашата подкрепа.